Огненият диск на слънцето, изпълзял зад старите странджански гори, осребрява спокойните води на южното черноморско крайбрежие. Лъчите му постепенно рисуват причудливи морски скали, сребристи водни петна и блестящата лента на река Ропотамо. В сянката на старите дървета, притулена сред надвиснали лияни, в горното си течение Ропотамо прилича на илюзия. Старо предание разказва, че гръцката богиня Ро, дала името на живописната река, била толкова красива и пеела толкова очарователно, че успявала да убеди пиратите, нападали тези места, да ги напуснат в мир. Ро означава бяг, а Потамос на гръцки е река. И до днес обраслата с лонгозни гори река носи нейното име и движението на водите й сякаш следва спокойната мелодия на красивата й песен по целия си път към Черно море. Река Ропотамо извира от Странджа планина и след 50 км се влива в Черно море. В горното си течение тя е сладководна, а в устието, заради нахлуващата срещу течението на реката морска вода, по-солена. Около нейното долно течение, на площ от 1000 хектара, е обособен едноименния резерват, опазващ уникален природен свят. Резерват Ропотамо е рядко съчетание на красиви пейзажи, забележителни земни форми, изключително разнообразие на крайбрежни, водни и горски местообитания, на голям брой редки и застрашени от изчезване растителни и животински видове и съобщества. На територията на резервата са установени 13 типа природни местообитания, които се опазват съгласно директивата на Европейската икономическа общност за опазване на естествените местообитания и на дивата флора и фауна, местообитанията на 18 вида бозайници, 2 вида земноводни, 5 вида влечуги и 12 вида безгръбначни и 80 вида птици, които се опазват по директивата за опазване на дивите птици. Резерватът се намира на около 50 км южно от град Бургас, на територията на общините Созопол и Приморско, курортни градчета на южното българско Черноморие. Това е една от първите защитени територии в България. Част от днешния резерват Ропотамо е обявен за такъв още през далечната 1940 година. През годините територията е сменяла статута си многократно, но винаги е оставала защитена. Резерватът има и международен статут, като част от комплекс Ропотамо, признат за влажна зона с международно значение по Рамсарската конвенция. Обявен е за орнитологично важно място и е част от 2 защитени зони от мрежата Натура 2000.
В резервата са забранени всякакви човешки дейности, с изключение на неговата охрана, посещения с научна цел, преминаването на хора по маркирани пътеки. Туристите могат да преминат само по определените със заповед на Министерството на околната среда и водите пътеки за посетители. Всички маршрути са маркирани с обозначителни знаци и информационни табели, от които посетителите могат да научат интересни факти за обитателите на резервата. Туристическата инфраструктура се поддържа от Регионалната инспекция по околната среда и водите – Бургас. Сладководното блато лагуна Аркутино се е образувало след потъване на част от морския бряг. Блатото и лунгозната гора около него са обявени за ботанически резерват през 1962 година, а през 1975 година е обявено за рамсърско място по силата на Рамсърската конвенция за опазване на влажните зони с международно значение като местообитание на водолюбиви птици. Аркутино е основна междинна спирка на птиците по прелетния път Вия Понтика. В източния край са изградени мост и площадка за наблюдение. Гъста водна и блатна растителност от различни видове. Водна леща, водна папрат, воднянка, какичка е постлала зелен килим върху по-голямата част от неговата площ. Ежова главица или лавите камбанки на червеното кучешко грозде, преплетени с див капинак и различни лияни, образуват съобщества покрай дървения мост. Находището на бяла водна лилия тук е естествено и диво. Красивите им зелени островчета и птиците сред тях правят лагуната едно от най-привлекателните места в резервата. Тук гнездят и живеят много редки видове птици, защитени от закона или включени в червената книга на България. Чапли, патици-потапници, рибарки и корморани, красиви неми лебеди. Сякаш нищо не може да смути хармонията и съвършенството, възцарили се наоколо. Но вятър съшумява в клоните на увитите с лияни ясени. Дъждът завалява някак изведнъж, вали силно и кротко. И зад неговата пелена лагуната потъва в загадъчна светлина. Широка плажна ивица с дюни отделя лагуната от морето. Тук върху специфична екологична среда в продължение на векове са възникнали растителни формации от редки хръстови, цветни и тревни видове. Те са представители на така наречената псамофитна, пясъчна флора. Изправено клинавче, елимус, пясъчна метличина и ниска марезия са осеяни сред златистия пясък.
Но едва ли има по-красиво растение по пясъчните крайбрежни дюни от пясъчната лилия. Нарекли са я царица на цветята, заради снежно-белите цветове с много фин аромат. Растението оцелява сред негостоприемните топли пясъци, благодарение на специалните си корени, които проникват на дълбочина често повече от метър, докато достигнат водоносния пясъчен слой. Растението може да използва дори солена вода. Пясъчната лилия е вписана в Червената книга на България като застрашен от изчезване вид. През 2003 година на територията на резервата е изграден посетителски център, оборудван с зала за демонстрации и информация на туристи и групи посетители. В него туристите могат да получат информация за резервата и неговите обитатели, за други защитени територии в обхвата на Регионалната инспекция по околната среда и водите Бургас и да видят филм за природните богатства на резервата. На 300 метра южно от посетителския център тръгва туристическа пътека до най-високата пясъчна дюна на Балканския полуостров, чийто гребен достига 47 метра височина. По десния бряг на реката, близо до разлятото и устие, се опазват най-просторните съобщества по българското крайбрежие на морски пелин. Сиво-зеленикавият полухраст с тънки разклонени стъбла, специфична миризма и горчив вкус е рядък представител на флората. В рамките на резервата са установени 600 вида висши растения, което представлява около 18% от цялата флора на страната. 25 дървесни и 30 храстови, над 10 вида лияни, над 250 вида многогодишни и над 130 вида едногодишни треви. В него се опазват 83 вида растения, включени в Червената книга на България. 6 български ендемити, 9 вида балкански ендемити и 22 реликтни вида. Сенките на облаците бягат по заоблените североизточни хребети на Странджа планина, най-големия съхранен широколистен горски комплекс на Европа. Слънцето изкри в листата на високите корони на дърветата. Тихо е. Недалеч се чува чукането на кълвач, крясък на сойка. Мирише на зеленина. Дърветата са толкова големи и така много, че не позволяват на слънчевата светлина да проникне. Рай за гъби, плевели и мъхове. Около храстите и ниските дървета на уединените поляни жужат насекоми и мухоловките и сойките доволно пърхат в клоните. Влиянието на Черно море е предопределило характера на растителността. Тук са разпространени редица топлолюбиви видове от средиземноморски тип. Няколко вида дъб, бряст,
Ясен, Клен и Мекиш, Черна Елша, обикновен габър и келев габър, леска и мъждрян, които дават подслон на повече от 50 вида бозайници. С могъщ рев, благородният елен оглася смълчаната гора и подканва съперниците си да си премерят силите. Между дърветата се прокрадва кошута. Придошлите кошути занапред ще бъдат с победителя. По крайбрежията с топъл и влажен климат, еленът лопатар се чувства отлично. В такива места той развива едро тяло и мощни рога. Силните мъжки екземпляри се движат най-често сами, а женските и малките живеят на стада отделно. Голямата конусовидна глава на дива свиня е застинала зад стволовете на дърветата. Дълбоките малки очи зорко наблюдават за опасност. Дивата свиня е всеядно животно. Дивите прасета имат силно развит слух, леко щракване на клонка и стадото бързо се скрива от погледа ни. На закътаната поляна спокойно пасат двойка муфлони. А дивия заек се ослушва в тревата всеки момент, готов да избяга. В гостоприемните пазви на гората дивите обитатели сякаш сами са се постарали да ни накарат да ги забравим. Сгушени, скрити, пазейки ревниво своята девственост. По хълмистите ридове, огрени от слънцето, белеят скалисти петна. Многобройни каменни морета от блокове. Изправени, легнали, заоблени, плоски, като че ли удържани от невидима сила. Малка пътечка в гората отвежда до веселата скала. Пътечката минава през вечно зелени бодливи храсти и тунелото вити в лияни дървета. Изграден е парапет, дори пейка, ако на някой изкачването му се стори трудно. По стари, добре изсечени каменни стъпала, които навяват асоциации с места познати от филмите за Индиана Джонс, се достига до върха. Прекрасно място за наблюдение. От тук се открива голяма част от ръката, спокойно запътена към морския бряг. Над край речните мочурища кръжат ята от бели чапли. Мястото е осеяно с големи обли скали и паднали дървета, обрасли с мъхове. А отсреща на калето, носещо името на известния от народните предания хайдутин Вълчан войвода, се извисява причудливия профил на Лъвската глава. Труднодостъпно скално образование, обявено през 1947 година за природна забележителност, според класификацията на Закона за защитените територии, сега част от резервата.
Заливът Света Параскева е южната граница на резервата. В изключително красивото, врязано в сушата заливче се оттича малка река, която образува нещо като лиман, обитаван от обикновената и каспийска блатна костенурка. На пясъка жълтее нежният цвят на пясъчния мак. Между скалите скромно се е скрил морският копър. Руините на църквата Света Параскева правят мястото загадъчно и тайнствено. Около храма са намерени следи от други постройки и аясмо. Делфините обичат този залив. Черните им гърбове блесват за миг на повърхността неочаквано, после потъват и пак изплуват, описвайки красиви овали. Експертите на Регионалната инспекция по околната среда и водите Бургас придружават организирани групи туристи по време на разходката им в резервата, като им представят интересни беседи. На север, чак до устието на река Ропотамо, се редуват многобройни морски носове, между които се спотайват трудно достъпни от сушата заливи. Живописните подводни скали са обрасли с миди, а между танцуващите от силното морско течение треви се крият риби и раци. Остров Свети Тома е отдалечен само на 200 метра от морския бряг и е един от 5 острова по българското черноморско крайбрежие. Наричат го още Змийския остров, заради сивите водни змии, които обитават водите около него. Островът е скалист и безводен. Почти половината му площ е заета от диви кактуси опунции. През пролета и есента, когато е масовия прелет на птиците по прелетния път Вия Понтика, Змийският остров се превръща в истинско птиче царство. На територията на резервата са установени 226 вида птици – бекаси, гривести и речни рибарки, диви гъски, лебеди, чапли, чинки, дроздове и други, от които 8 глобално застрашени
и 70 включени в Червената книга на България. От времето преди възстановяването на резерват Ропотамо през 1992 година, на левия бряг на реката при нейното устие незаконно се настаняват рибари. С годините рибарските колиби се увеличават и променят естествения облик. Регионалната инспекция по околната среда и водите Бургас, с подкрепата на Министерството на околната среда и водите и други държавни органи, успешно се справя с премахването на незаконното рибарско селище и природния ландшафт е възстановен. За подслон на рибарите при бурно море е изграден заслон на десния бряг при устието. Единственият воден маршрут е разходка с лодка до устието на реката. Хиляди туристи се любуват на екзотичната смълчана река. Лунгозната гора покрила бреговете й и накацалите поклоните птици. Кормораните плуват и се гмуркат добре, но оперението им не е водонепромокаемо и накацали по дърветата сушат разперените си криле. Рибарки и корморани прелитат и търсят храна. Реката се обитава от повече от 50 вида риби, 14 от които постоянно обитават лимана. В района на лимана реката е спокойна и дълбока. В крайбрежната тръстика се озърта чапла, а по изсъхналите клони са накацали корморани, протегнати към залеза. Тихо, магнетично и красиво е сливането на реката с голямата вода на морето. Посрещат я птиците, пърхащи със сребърни криле върху тясната ивица пясъчна коса. Залезът къпе водите на Черно море в блестящо червено. Прелетните птици поемат по невидима магистрала на юг, за да се върнат отново на пролет в магическите места на резерват Ропотамо.